Здравейте на всички! Правя едно видео от родния ми град Горна Оряховица. Дошли сме да снимаме някои неща за ЖП-то. Но, понеже сме в една кампания и за сметища, ще ви покажа какво има тук. Това е в Горна Оряховица. Сега ще ви покажа навсякъде. Това е в Горна Оряховица. Близо до гарата. Квартал Калтинец. Сега, естествено, някой ще каже, че този квартал има ромско население. Само че аз не знам България дали има два типа данъци, два типа, как да кажем, хора, права. Трябва, може би, по някакъв начин да ги разделим. Ще кажа, що? Защото власт имащите. Само вижте за каква мизерия говорим навсякъде. Отсреща, и сега ще ви покажа как направо изсипват на релсите. После казваме как се стопанисва ЖП-то и как хората умират в... Ето е тук, само може да видите направо всичко, как го изсипват директно на линиите. Някакъв кошмар. И тук говорим километри, е така, мизерия. Хората, които минават, помислете си, казваме да имаме туристи. Как да имаме, като те минават с влака? После ще разберете някои шокиращи факти за БДЖ, което се управлява от управляващите. А това тук предният кмет, сегашният кмет на Горна Оряховица са хора, които показват тротуарите в центъра как са, че иначе всичко е заобградено от сметища. После ще ви покажа на излизане от Горна Оряховица. Да видите за какви мизерии става на въпрос. И това властта не ги интересува. В този квартал са спечелили ДПС ново начало. Ясно е, що всичко е позволено. И ГЕРБ. Продължаваме. Българска природа, българска действителност. Какво говорим за хубава природа? И какво говорим, че може да имаме чуждестранен туризъм. Правилно. Аз съм мошенник, защото това нещо съм го повярвал. И съм говорил на хората, че тук нещо може да има. Просто, ето, тази държава се заминава. И защо казвам колко е дълга на България? Вижте, гуми нахвърлени тук. Няма проблем. Нали, хората... И тук не са виновни хората. Полицията се занимава с мен. НАП всичко се занимава с мен. А тук тези неща все едно ги няма. Виждате ли? Все едно не съществуват и казват, ние не можем да се справим с тях. Възраждане и другите казват, някой забавил данъци да плаща. Гледайте. Това нещо го няма никъде. Това нещо няма как управляващите да се справят с него. И ако няма как да се справят с него, защо са управляващи? И сега ще ви кажа, дълга на България е пъти по-голям, 5 пъти по-голям. Гледайте тук само. За какво говоря? Мизерия. Отсреща мизерия. И продължаваме. Вижте. Нали така мога с километри да се разхождам. Да го видите. Това нещо според вас колко пари струва да се изчисти. Няма смисъл да продължавам нататък. Просто показвам го, защото не можем да търсим на някой, защо колана му е хлабав, когато шофира автомобил и да му правим глоба, а в същия момент другия да кара без копе, без гуми, да реже асфалта направо и да казваме, то няма какво да направим. Значи управляващите, тук говорим за кметове, областни управители. Не може, това е Горна Оряховица. Значи този град, аз си го спомням какво беше. Това нещо е някаква трагедия. Ужас.
на пълна безстопанственост. Хората, които управляват, те смениха, преди бяха ГЕРБ. Сега тук знам са друга партия и казват, това нещо не може да го преборим. Ако това нещо продължава така, то България наистина няма никакво бъдеще. До сега са 2000 сигнала вече, които сме пуснали за тотално унищожаване на природата и в същия момент при идеално работещи проекти ги спират, защото показваме това нещо. Хората казват, ами това не е проблем. Кое не е проблем? То ви застига. Стъпка по стъпка идва при вас. Стъпка по стъпка. И това унищожение ще направи имотите ви без пари. Всичко без пари и справо ще загубим тази държава. Тя не ни подхожда. Тя просто не ни подхожда. Това е.